Севлиево гостува Гергана Лаптева. Представяме като писател, пътешественик и изследовател. На кое да дадем предимство, въпреки това, че вие идвате да представяте своите книги? Здравейте и се радвам така, че имаме възможност да си говорим и за книги, и за пътешествия. При мен нещата са свързани. Всичко така някак си тръгна от това, че започнах работа при професор Пимпирев в Антарктическия институт. Дейността ни е свързана с доста пътувания във връзка с организацията и провеждането на експедициите. И така имах възможност, късмет, шанс или не знам аз как да го нарека, да посетя първоначално в Южна Америка. Бразилия, Аржентина, Чили, тъй като пътя на българските полярници за остров Ливингстън, където се намира нашата полярна база, минава през Аржентина и Чили. И така се появи първите ми опити в писането с два пътеписа. Единият за пътуването до Антарктида и обратно, а другия за Южна Америка. Заедно с професор Пимпирев и професор Любомир Иванов пък имаме издаден един алманах, който представлява сборник от географски карти, така хронологично представени, на които е изобразен континент Антарктида от първите опити на картографите в античността и средновековието до съвременните карти. Но това вече, така, както казах, е един първоначален опит да видя как ще се справя изобщо с писането, макар че пътепис е като жанр доста по-различен от написването на един роман. Но постепенно така любовта ми към пътешествията, към историята, към непознати култури и места се получи така, че натрупах доста впечатления, информация и желание така да ги предам на повече хора, освен да си ги разказвам с моите приятели тези преживявания. И се осмелих така след 2-3 години мислене, чакане и чудене дали ще се справя да напиша първия роман "Монетата", като него си го написах абсолютно за себе си първоначално. Тоест исках да видя дали мога да разкажа една история, която да е хем така познавателна, да има история, да има съвременни проблеми житейски, да разказва за различни места и се получи така доста голям обем, не че това беше целта. И накрая просто си казах сега или ще стане, или няма да стане. Изпратих ръкописа в 3 издателства, като си имах приоритет и за, не знам, късмет ли да го нарека, понеже беше на рождения ми ден точно, получих отговор от издателство Егмонт, което всъщност беше моя фаворит в списъка. Оттам вече последваха доста други срещи, уточнения, редакция. Нямах представа тогава как точно протича целият този процес, но така или иначе след, да кажем, половин година и повече се появи вече така в книжарниците, в хартиян, така можех да я пипна тази моя книга първа, което си беше голямо вълнение. До ден днешен това ми е така най-емоционалната част, може би. От всеки следващ роман ставаше така една идея по-лесно. Учих се вече в процеса на самото писане човек се научава как да изглажда някои детайли, да избягва други неща, понеже романите, които пиша, са така да ги наречем исторически трилъри, но се базират на реални факти, исторически личности. Разбира се, разказани от съвременна гледна точка, героите са абсолютно художествена измислица, но пък историите, на които стъпват всичките сюжети, са реални. И имах така известни трудности, защото информацията, която човек намира, търсейки, намира поне още 10 странични сюжетни линии, имах така проблем да отсявам. Да не прекалявам с фактология, с историческа част, някакъв баланс трябваше да се намери, но мисля, че постепенно се изглаждат тези неща и си трябва и търпение, и опит, и да слуша човек обратната връзка с читателите, разбира се. Това исках да ви попитам за обратната връзка. Вие казахте, че първото вълнение, когато докосвате първия си роман, е голямо. Обратната информация от читателите, от нас, които четат книгите ви, също е важна. Може би на тези срещи, където ходите и в социалните пространства също се случват тези неща. Какво най-често ви питат хората? Добавят ли нещо към това, което вие сте написала?
Задават ли ви въпроси? Вълнуват ли си от това какво ще се случи в следващия роман, да кажем? Да, задават много въпроси. Наистина, обратната връзка най-вече се случва през социалните мрежи, защото така стигам до повече хора. Като контакт и на срещи, хората задават наистина много въпроси. Интересно е, когато някои са чели книгите и просто ги коментират, докато пък има други, които тепърва искат така да се запознаят с някои от романите. И тъй като всеки историята във всеки един роман се развива на няколко места, да кажем България задължително и някои от страните, които съм посетила и са ме впечатлили, било то с история, с някоя интересна случка. Много често ме питат за главните герои, които всеки ги е оприличил на някой, дали те са реални личности, не са. И другото, разбира се, вече зависи от коя тематика е засегната в съответната книга на тази вече, например, за божествена роман, си спомням, тъй като тази книга разказва за траките, за тези, които са живели преди тях на нашите земи и изобщо в тази част на българската история, даже доста така предшестваща нашата история и се разви цяло в Странджа и района около Царево. И много хора, които имат там някаква връзка с тези местности, сме си разговаряли, всеки е разпознал някое село или место, с която се описват действията. И е много така интересен този тип разговор. Другото пък за мен много интересно, когато аз проучвам зададена история, понеже аз не съм историк по образование, аз съм геология завършила, което е доста така по-стара история от тази, за която пиша. И се съветвам с специалисти, било то археолози, историци в съответната област. И това, което научавам пък, пишейки, търсейки информация за романа, което научавам за дадената държава или исторически период, наистина е много вълнуващо. И идеята ми е, че аз искам да предам това, което аз научавам на читателите. Някой, разбира се, имат доста солидна база и основа в този исторически период и съм попадала на истински дискусии, които се получават във връзка, да кажем, с третия слой, в който се разказва едната част на романа за Второто българско царство и управлението на цар Калоян. Въпреки че един от така най-видните, за който най-много може би се... един от тези, за които най-много се говори в нашата история, аз научих страшно много неща. По доста така заобиколен начин, защото се оказа, че много така от информацията е неясна, неточна, непълна. Разбира се, чета други източници, било то исторически или научно-популярни, от които да мога да добия информация, но специално за периода на Второто българско царство, наистина хората много се интересуваха, особено в Търново, като беше представянето, което е нормално, разбира се. И така, всяка книга, всъщност аз се обогатявам доста, защото съм писал от праисторията до последните 100 години, да кажем, от началото на 20 век. Доста голям период така съм разглеждал всеки отделен роман и се запознавам във всеки един с различни етапи от нашата история. Да стигнем до последният роман. Кажете няколко думи за него и за хората, които тепърва ще го прочетат. Точно за него, като спомнях последните 100 години, това ми е така, може би, една идея, по-различен роман. Също се базира на реална история, било то на България в периода от началото на 20 век до днес и на Аржентина, в частност Буенос Айрес. Там идеята е, че аз исках да пиша от доста време за атентата в църквата Света Неделя, но не намирах така, не иска да е чисто исторически роман, тъй като до сега не съм се осмелила да пиша в историческо време, винаги от съвременна гледна точка. И много ненадейно ми дойде идеята да свържа историята на българите, които са емигрирали 20-те години на миналия век в Аржентина и техните всъщност наследници, които не живеят в Аржентина и в Уругвай. Покрай пътуванията ми до Антарктида аз познавам доста от тези хора, тъй като те са архитекти. Едната дъщерята на Елиазар Алшейх, на художника, дъщеря му Диана е архитект, с нейния съпруг са правили проектите за две от постройките на българската база. И
те, разказвайки си техните истории, как примерно техните бащи или пък баба и дядо са пристигнали в Аржентина, и беше много интересно, защото това са реални личности, реални истории. Исках да разкажа и за тях. Например, на адмирал Медникаров, който беше началник на военноморското училище във Варна и при първото плаване на научно-изследователския ни кораб до Антарктида. Малко преди това той беше разбрал, че има братовчеди, които живеят в Буенос Айрес, които всъщност са, те са брат и сестра, Адриана и Гилермо Ганчеви, които са внуци на Адриана Будевска. Актрисата, която пък е някаква братовчетка с предците на адмирал Медникаров. Беше емоционално, защото те за първи път се видяха в Буенос Айрес. Те са на 70 години и в смисъл никога не са знаели един за друг. И аз си казах, искам да разкажа техните истории и просто успях да съчетая историята около атентата в църквата, имигрантските вълни, които са били от цяла Европа за Южна Америка по това време, и да разкажа и историите вече на сегашните хора, които живеят в Буенос Айрес. Понеже така имам късмета да познавам доста добре този град и колкото и да го познавам, нищо не знаех почти за това какъв е бил и как е изглеждал града 20-те години, нито пък София. Така, виждали сме снимки, но търсейки факти, за мен беше много наистина пътуване във времето и исках да го споделя с читателите. И мисля, че така се получи доста интересно и емоционално, тъй като част от книгата представлява реални интервюта с тези хора, вплетени в сюжета, разбира се. Затваряте страниците на последния си роман. Колко време след това отваряте страницата на нов? Да, това е малко интересно при мен, а може би и при другите хора, които се занимават с писане, тъй като аз, когато приключа романа, аз го предавам ръкописа в издателството, но там си имат някакъв техен график, докато решат, нали, че е дошло времето за точно този ръкопис. През това време аз съм вече, така, трябва ми малко време да се отърся от тази история, веднага почвам да си търся някаква нова. И вече когато съм доста напреднал в следващия роман, те ми се обаждат от издателството, че предстоят коректури да се четат. Изобщо наближава премиерата на романа и аз трябва да се върна обратно в тази история. Така беше и с Момичето от портрета. Малко преди да излезе от печат, аз вече почти бях завършила там. Малко по-бързо се развиха нещата. Следващия роман. И от едно ранно средновековие трябваше да се върна пак в 20 век. Наистина е пътуване във времето. Но един роман, общо взето, при мен е година и малко, зависи колко свободно време имам. Като първият етап е, когато се спра на някаква история, почва едно проучване, отсяване на информация. Искам да съм посетила всички места. Но обикновено обратното, тъй като аз първо съм ги видяла, нещо съм намерила там да разкажа като история. И когато свърши тази част, проучвателната, да я наречем, започва същинското писане, което вече зависи. Някой път върви много бързо, просто историята сама ме води, друг път просто спирам и си казвам сега това дали трябва да е точно така, дали е достатъчно, хем да е достоверно, хем да е интересно, но те се балансират нещата. Започнах разговора с вашите интереси към пътешествието. Какво означава една жена като вас, нейното име да е на остров в архипелаг в Антарктида? Това също е любопитно и така да завършим нашия разговор. То за всеки човек, предполагам, би било доста така голяма чест и вълнение да бъде кръстен някакъв географски обект на негово име. В случая тези наименования се дават от Комисията по антарктически наименования към Външно министерство и доста така от участниците в експедицията има на тях кръстени географски обекти. В случая един остров, но той се намира доста далеч от остров Ливингстън, където е нашата база. Така, например, пък от 2 години мисля, че има Севлиевски връх, който той е на един съседен остров и тази година за първи път с екипажа на кораба Свети Кирил и Методи успяха да стъпят на брега на този остров, така че наистина е вълнение, а друг е момента, че аз едва ли някога ще го видя този остров, който е кръстен, но на мен, но все пак знам, че е там някъде.